Enchant Boy BG и ще качвам клипове за вас на моята страница. Ако искате да гледате повече клипове, се абонирайте за мен, като напишете в YouTube Enchant Boy BG и ще ви излезе моят канал. Аз ще качвам клипове на игри и на други, главно на Майнкрафт. Ще качвам и научно-познавателни факти. Така че, ако искате да разберете още за мен и да качвам още клипове, напишете Enchant Boy BG в YouTube, абонирайте се, коментирайте и харесвайте клиповете ми. Довиждане от мен!